А тук е по шамана майстра, въпреки че спилва май съм чул, че много здрав. Ще горе, ще горе, дай горе. Какво значи ние? Нито има повече пилори. Аз да отворя по шамана и ще скрия зад пилора и сап. Добре. Бие спринт, Саймон съм мейджа, не го по шамана. Демидж много по шамана. Protection Totem. Къде е да го бия? О, много кръв е, 150к, бягам. Тринкет на шамана между другото. Мите, не се получава с тези колони. О, тук е добра бе. Айц форм. Хекс. Не бих кола отваря на шамана. Каунтер спел. Айц форм даун.